Kaiza! Salut, primit! Strong. Yeah, we are Hello. Guys. Hello, bro. This is gonna be such a shit fest. Oh yeah, it's gonna be a crazy game. Yeah. Careful, Nico, guys. She can be minion. Oh yeah. Count minions. Yeah. Okay, have you actually counted minions? I did not. Anyways. Yo, guys, we have crazy late game. Brand, TF, Braum, Kaiser. Yeah, I'm going static first for fun. Oh no! So. Oh, we are stacked. Let's go. Hello, Braum. LCS incoming. Hi, guys. LCS incoming. Very nice. Five people. It's all. We are. Oh shit, we all here. Yes. Oh shit. That's not fair. That's not fair, guys, to them. Oh, fair, it's gonna be so good. Okay. Guys, I am the TF. I still cannot recognize my voice, so. Well, Petrov is TF and Darts is Trandamir. Do I go Veigar here? There will be nice versus Selass. Jarvan. We have a lot of AP, so. Yeah, we have crazy late game, so. Do you want me to go AP or? I'm still going to stop here though. No, I think the DTF is stronger than AP now. Okay, I wonder who is top. Is it Jayce or... Jayce, I think. But they can swap. Yeah. Bless you. Okay, I'll be right back, guys. Okay. Брат, срещу кой ти е по-лесно, Силас или Джейс? Срещу кой ти предпочитеш? Да, срещу Силас. Окей. Нико супер. I like that. Oh, you guys pre-made too? Yeah. The Kai'Sa and Braum. Yeah. Nice. Ако беше дайм, то нямаше да ме направите, нали? Кой е? То сме сложи 3 часа, бе, както 5. Е, ще сложи още 2, бе, готово. И ще вземи за 5. Ще направи ли те? Да, бе. Ай, кажи му. Го си дадам сам AJX. Ще го че е също, бе, няма страх, няма. Ето, виж, дайм, то прави работите. Не, бе, нищо е, ще се... Ще го точно е. Да, не е толкова силен, то си. А? Викам, то си не е толкова силен. Силен чекай според мен. Да, ма... Силен, ама... Играй със срещу него. Така сме 2 на 2. Мастер Сена. Last season. Ама не съм аз, бе. Yeah, Grand Master Сена. Very impressive. No, but she ended in Diamond 2. And Grand Master is on the Flex. Flex doesn't matter, guys. Oh, because yeah, he can play in 5 people. That doesn't matter. If I see someone, wow, somebody has Challenger, wow, he's good. I'm checking his account and there is Flexus. You lost it. So there is one kid in the gaming club that wants to watch porno in the gaming club. Yo guys, care because Silas will take my ultimate, the Twisted Fate ultimate. And he can TP anyone. Just call it when he does. So. Yeah, and I will take his wife. And make her mind, yeah. Have fun. Okay, let's invade. I'll take yellow card. Okay. So we'll invade, okay, we'll take her mother as well. But I'm weak on the invades in the Leon, you know that. I think we have Braum. Yeah, we're very strong. Okay. Then we both have three goals. If we invade successfully, it's like we have taken their mother for ourselves. And now she's making sound. Yeah. I hear you really like me. Okay. Nice. Let's go. LCS, bro. The LCS start. That's fucking no, there, guys. That's called easy to pull. Let's hear first. Go for like people around the wall. Oh shit. Go.
Can we? No, no, that's not point. Come back. Okay, okay. Are you there? Music? Nice. Nice. Never mind. Never give up, bro. Their mothers are ours. Okay, they can be there. They can be there. I'll go hard. Yeah, up, up. Walk him, walk him, walk, walk. All of us. I'm here. Don't flash, don't flash. Okay, okay, one. Yeah. We're fine. I go top and can ward. Can you ward it? Yeah, yeah, just check it. I use my ward, I don't have. You want a leash? I'll go there. No. Ward. Yeah, it would be nice, would be you nice. Want a leash? No, I don't want a leash, bro. I like it, I like it. So thrown, I'm on bro. Ground. Anyway, you got this. Clear. Just a little bit. You are in the first leash I did here. Like in 15 games. Only 15? Are you sure about that? Oh yeah, maybe like 16 games, but what else? Thank you. She didn't flash, does she? Does she? Take Briar. Doesn't matter, just play Bush. Play Bush. Bush. Bushy, bushy. Bushy, bushy. You like that, yeah? No. we win those. Go for it, go for it. Up, Jarvan. Yeah, okay. He's mid. Okay, Jarvan coming top here. I will just buy static and you can roam and just we're gonna play late again. Don't die, bro. You're dead. Oh, Poppy for it. Yeah, we got support gap. Both gap. It's okay, guys. Yeah. We just have to lift you the late game. Late game with club. Easy. No, I found Jarvan, I found fight, Jarvan. Okay, kill is kill. I can flash kill. Oh shit. Do we chase? Okay, we got tripping. Push me away. Okay. Okay. Don't, we don't end. We are weak. We are gonna be killed again. So, flash TP and. But Nico and Senna are permanently like harassing us behind minions. So. Yeah, it's very hard against Senna. So. Okay, I will come there soon. Nobody took your golems, right, Bram? Brandt? What? He didn't take your golems. Okay, we can kill this guy. If yeah, I'll come in. Not missing. Got a Senna kill later on. Yeah, she might be mid. Okay, no vision here. Okay, he can flash on me, so you have to go first. Because I'm one shot. Okay. Okay, you got this. Nice. Huge. Yeah. You didn't need me. Yeah, I'm sorry, I wanted to leave for some episode. I wouldn't die. No, it's fine. Oh shit. We want to play. Reset and. No, reset and go for crabs. They're gonna freeze my line, but I can roam too as well. Doesn't matter. He doesn't have a force class kill. Nico, go. Voice or Drake? Grubs. Grubs, yeah. TF! They are freezing my line, so I'm gonna just... Go. Oh, I missed an auto. Okay, just crush. Okay, nice. Even those. Yeah. Yeah, I'm here, we can fight. Okay, I'm back. Yeah, let's back. Let's yeah, I've got a lot of gold.
I can stem it. Yeah, we can do this. Wait, let them hit too. Let them hit. Okay. Okay, Nico here. Careful, careful, Jarvan coming from behind. Yeah, let's take this one and... Can we zone him? Yeah, yeah. Good job. Okay, good job, good job. Let's back off. Oh, yep, I'm going back. Okay, maybe? Oh, jump yeah. Good time, we can fight this, we can fight. I'm on it. Sorry. I'm going back. Okay, let's go back. Let's go back. Stabilize. Okay, nice, yes. Stabilize. People here. Are you doesn't okay, just play safe now. Okay, who is mid? Neko coming. Neko, yeah, yeah, she's coming. My lane is frozen, so I have to like play this, but... Yeah, I'm here. I still have flash, I'm just playing slow now. Okay, I got ult. Can we push this line and go Drake? Do you want me to top or bot? Okay, yeah, you can go top, you can go top. They have no sums. Push it. Nice. Should be pushing. Kill him. It was pushing. Nice. Should I push him now? Now I'm helping. Thank you, TF. Okay. They wanna hold it? They gonna try. Careful, Jarvan, I think is bot lane. Yeah. Just leave it, they have no HP. I'll get back, I just push it. He's Help, Brand. Careful, Slash is coming. Okay, he's doing Drake. Can we? Oh, coming. Oh, shit. Well, I don't have ghost, I don't have anything, so. Run. Can't kill, bro. Well. Okay, my bot. I need to farm, guys. This is us. Up. Yeah, just Jarvan beat you. Guys, let's give like two drakes and then we just contest the fort or something. And I need to have push bot because the fuck is over. I'm here. I'm just getting hot. If you careful. Clear the part, I think we can dive them. Yeah, we can dive too. With my ult, but in 8 seconds. I have no HP. Jay is missing. Yeah, Jay is mid with Jarvan. Bastard. If I have ult soon, I'll try to gank bot lane. I clear vision. I crush top and I can come mid. It's bouncing, okay, good. Isn't it? It's bouncing. Actually, yes. Can you hold it, actually? Yeah. I hold. Okay. Actually, this is coming. Yes. Drops in 40 seconds, drops in 40 seconds, guys. He was coming to me. I'm coming to mid. He has TFR. Yeah, he has my R. Okay, he goes on me. Go, fight. Yeah. I'm not a champ, guys. No, stuck him! Oh, shit. Okay, but he wasted. That's okay. Yeah, let's crush. Okay, now I go back. Nice. Grabs in 12. Clear top and come void. And here is yeah. Zoot. Yeah, let's go. Yeah. He knows. Rom. Yeah. Yes, and I have wood, so I can help. He's there. So he's nice pushing. He started that. Yes. Careful, wait for Gram. He lost Gram back, so we can do crap now. Sana is there. Oh, Nico here. Oh, yeah. Yeah. Yeah, Nico clap. Oops. It's okay, give the clap, no problem. No, it's a problem, we lost top farm, we lost the void.
I lose two waves, okay, stop it. Relax. Okay, ult bot, Tena has ult, plus. I think she does, but I'm here. She's too fast though. Okay. At least she flashed. Well, I'm not a champ, I'm like, fuck this shit, man. Yeah, I cannot even play. Oh, I just get solo killed. I'm level behind. She can't see me, right? No flash. I got her. Nico. No. Yeah, bro, we don't know where Jarvan is. Yeah, I have no flash and no ghost now. Jarvan Smith. Okay, we can try it. They see, I think. Yeah, he's going back. Doesn't have much mana. Okay, Jarvan, stop. Yes, he's chasing me. I don't know why. Yeah, can we contest that Drake or are we giving the... Well, I need heal support because they're gonna... Oh, they don't let me go mid. No, not nice. Okay. Help, help, help. Can we take nice. Here? No, we can't fight more, he's too strong. Okay, lyrical. Oh! Hard game. Oh, it's easy game. Nikos. Yeah, just survive mid game and it's easy win. Yeah, I'm behind as hell, like 30 CS, won't kill him for assist. Yes, I'ma try to run bot so you'll get back in the game. If we kill them, get some plates, it's gonna be nice. Yeah. But they have so much damage, like she has Yumos. Yeah, they're really fast. I can't catch up even with ult. But she has no flash. There's vision. Yeah. Oh, Silas here. Oh shit. I will get over now. They are out here. I can camp now. Five people here. Yeah, I'm gonna push mid. Yeah, I'm pushing top also. We are taking plates. No, somebody P. TP Jace. Okay, they TP me too. And they drink dragon. Okay, I can camp for drag. I will go with my jungler. Can we try? We can try, but he won't stay, he's too... Can I TP actually Jace? Can I TP on Jace? Yeah. Okay, we can knife him, just put away. It's cool. Okay, I'm gonna ult him. Silas here, Nice, survive. Okay, help me guys. Yeah, we're here. I'm here. Yeah, I was coming here, top, here. Yeah. Bang. Oh, Slav's here. No, just leave me. Fucking shit. Yeah, it's okay. Nico is bug. Careful. Yeah, I'm gonna go. Nico, recall. Right. I'm gonna push mid and we'll try to come bot because Tena no flash still. I think Silas is staying versus me. Can we contest this Herald or No. Just give it to them. Okay. They are not doing it. Sidesteps on Trigger. They are not doing it, by the way. They're not here. Now they. Jay is missing. So nice Roman. With...
Wow. Fuck. He just killed him, alright. Come on, kill it. Kill it. We die. No fucking way. She's so fucking fat, bro. I mean, I have static now, I can hold my ground, but... Yeah, I got to. They have just better champions, like... Yeah, for now. For now. Well, our... it's gonna be hard to win. Yeah, but... I believe late game we can stomp them easily. Yeah, I just need to rely. Yeah, I need two items and I'm gonna one-shot everyone. We can play on 3 damage, play push. Yep, and we have voice, so we can just waste time with. Yeah, but even if I try to cover you, if they catch me, I'm dying. Every single time. Yeah, that's true. And I have no damage to do anything to them. Yeah, for now. Endure. Yeah, for now, obviously. Endure. Be careful, top. He was mid, I think. Yeah, we don't know where, but yeah. She's freezing again, bro. Like, so pissed. Okay, care, Tinda. They are coming for you. They have vision. Nico, I'm here. Oh shit, vision here. Be careful, Jace. Okay, I'm here. There. Oh shit. Run, Tinda, run. We can't come. Okay, I run. I'm running from me. Flash. Okay, he died. Okay, oh good guys. Yeah, good job. Nico. Nico dead, okay. Good. I flash on her. Yeah, nice. Nice, okay. That no, just leave it. Okay. That's good for us guys. I'm so can you get me with the blue ball? Okay, happens, my friend happens, shit happens. Don't worry. My friend happens. Hey, good job, Trinda. Shit happens. Trinda won this team fight. Looking nice. I know what I did. I cannot play bot, so I have to play like friendly. But yeah, no problem. Just like freezing every fucking time. We can play for the dragon if you want. Yeah, we can try to catch her now. Is it? She's it? Okay, I'm coming for the Jace. Okay, I stunned him. Run. Go, on the hill. Thank you. Silas can come top. Careful. Yeah, he's probably... No, back. Silas coming. Okay, yeah, guys. Silas going bot. Okay, I crush here and... I'm going there, but... Yeah, I can do. Hey, go. Go in him. I'm going in. Jesus. Yeah, so much healing. I thought you got him. He heals too much. It's okay. Right. No, we can't, guys. We are giving them soul point. It's not soul point. It's not soul points. It is. Now they're on soul point. No, it's not. Now it'll be soul point. Yeah, it is soul point. Run. We don't. I go here. Yeah, I come in. Okay, nice. Keep running. Okay, I'm here. TP, careful, go back. I got Jason, me. Fight. Okay, stun him. Okay, yeah, very nice. Fight. It's good, I think. He has slow. Okay, he missed that. Nice. Well done, and we got turret now. Yeah, but I died 2 times in a row. Not nice. But at least we win. So. Okay, we... Yeah, you did. Okay, Sienna flash. Okay, I think I'm coming back. Let's go again.
Бачи интересен отбор. Два екзоста и два госта. Yeah, I'm coming. Да, яко. Yeah, I'm coming too. Oh, that's it, that's it, that's it. Well, oh, the bounty, yeah. Yeah, go. Selas is not here, Selas is not here, leaving this. Selas is not here. Okay, that's Amaran. Yeah, I'm coming. Just careful, Sivas. Sivas is coming. Yeah, I'm not sure we can do this, guys. Let's not. Why not? Weak, I think. Okay, him. Alright. He's the herald. Alright. Just focus on this. Farm mid on camps. Alright. Yeah, farm mid, take camps, play safe. We have a breeder. Be careful here. Okay. Okay. Up somebody. Oh no. That hit. Nice, very nice guys. Nice. I'm flanking. Big bro. Fight. Change. Oh. Oh, I miss it. I go. Nico behind you, Yeah, Nico behind, here. There is vision. Yeah, no, I'm dead. Jarvan is just gone. Jarvan, don't play. Yeah, I can't kill bro. Okay. Kai'Sa, can you take it on the bounty? Yeah, if you take it on the bounty, that's good. Yeah, but they will take Nash, I think. They will try, for sure, they will try. 100%. Yeah, no, it's okay. One Nash are not that bad. Just don't give the next dragon. Yeah, don't give the next dragon. We would like this soon. Yeah. I would like this soon. Yeah, they're not. They're not. They don't have the balls. They're noobies. They're little women. Yeah. They work my jungle. Okay, Trinda, can you go bot too much to us because nobody else can? I'm not sure I can, but. Yeah, I can ult, so it's 2-on-1. At least with my EO card we can kill everyone, so... Okay, he taking my... Okay, look. Yeah. I'm coming. Pop, I'm here. Shit! Do we do something here? He's low here. They're all, no, all I of don't them. Think all of them. You can, you're alone. No, don't twist the window. Come back. Just careful. Yeah, run. That's good. They're coming for you. They don't kill no far, by the way. Thank you. Wait. I'm going for Mitra. Okay, they're back. They want the Drake. Yeah, they won it, and we have to contest that. We have to. I'm ready for the contest. They will have a shot out, Kai'Sa, I think. Can you contest this? Yep. We have to. It's a nice mark. Nice! Okay. Okay, I'm coming for her. Yeah. Let's go, yeah! Oh, the big potential! Okay, well done. That's Drake and yeah, TFOP, bro. Take him here, take him here. Take him here. I told you to zone and you just went back. Yeah, but... I fucked up, smite. 97 HP left. What? Okay, I have Zhonya's. He's right here. Nice job, bro. Oh, yeah, fuck. What the fuck? He's just too fat. He flashed away. And we lose the soul, so... Well, we haven't lost the game.
And two cells over. Oh, we're fine. We already have the most broken soul, so... That's a very good formation. Everyone wants to do them. Yeah, Qualtrics soul is the best. It has 90% win rate. In the dead. No shit, bro. I think I know that. Nah, I just wanna... Okay, chill, chill buddy, chill buddy. Or I'm defending top, so careful mid. Before I come. Don't fight, I'm coming, okay? Play around my yellow card. So... Or we lose. Nice. Okay, good job. Very nice. Nice, guys. Can I kill Senna 1v1? Let's see. Yeah, I think so. Are you dead? Okay. Ah. No, no. Jarvan is there. Yeah, Jarvan there, one try. You can try. I need fucking Zonas, guys, I must farm. Everybody must farm, yeah. We need to prolong the game. Yeah, but they have... They waste their bottom, they didn't finish. They threw in our base. Like, Sai was just waiting. Fat brain. Mid brain. Yeah, careful, Trinda, they are coming for you, so back off. I will. Oh shit, I killed them. Okay. Push, Trinda. They're focusing on this. That range. It's okay. Yeah, but I... Okay, run to me. I literally don't have fucking camps to run farm. Run to me. You're taking Zonya. Lovely. Oh, you box. Shall I unjump? Yes, no jump? I'm here. Nah, this is over one thing. Yep. No, if you wait 15 seconds, you can hold. Okay, clear away. Yeah, Silas is going back, so you can dip. 3 seconds. Oh shit. Okay, I'm coming. Okay, he's... Oh, nice. Okay, it's GG guys. Yeah, GG guys. Thank you for the game. То есть сила са H16, пет брат, не бас. Ну, яко.
Колко съм 10 асиста? Ма никак цяло на опърчни умирали. Съм умирал 7 пъти. Ма не знаеш кога да стане. Аз без от съм нищо. И срещу тях никой няма кога да бил. Ма то? Джейса го бих. Освен топ и мид. То джунглата, брат, 12 умиранки, бота беше пръснат много стабилно. Ай, бяга тук, бе, бро. Да, Адакирът има 10 голд. Тяхното има 15. Да? Ривен е много момент герой. Ривен е много момент герой? Не, бе. Как да ни е, бе, брат? Просто би. Пати без ръкото създание. Дожнахме абсолютно всичко и накрая с трикета му. И то сила с тази зоня, брат, бе, го убивай. Бах ти пустията, той пуска зоня, не използва стоя са хела, ни пуска зоня и то пак му готово стои хела. Да. И пак са хела. Да. Да. Бах ти пустията, че. Ем, да, теки ти играха добре. Ти виж, сената има почти колко от голд, колко от този, колко от сила са. Само от префара. Yeah. Ма ясно, ромбах, аз трябваше да се чуя да спи там. Трябваше... Бих си Джейса, трябваше да се чуя също него. Цяла игра. Да стъмпам. Аз забелях, тъй като говорим петима, много всеки говори и не мога да. Малко. Батлен си говорят помежду си. Не говорим с джунгъра. Аз не мога да кажа нещо. Трябва да се надвикваме. Всеки напуша ток. Да, ние два пъти убихме Джейса, то беше много яко. Трябваше да сноубалним тебе. Ма не, той сила са просто обра 50 кило от всякъде, брат. То отиде на бота, дабл кил. Джунгла да ги отиждаваш. И той като вземи 5-6 кила, брат. Аз въобще не мога да го мачвам. Не, ти дори да го аутатакнеш, да го отплейниш, а просто... Point click. Аз го отплейнах, каквото го убих. Това point click. Това бя. Началници, левеля го убих под кулата, докато беше. Но той е просто телепорт. Че е малко? Дали, кара ми деш тази. Я виж. Дай ти дам пика. Видяха мъжки пики, дължаха. Класка. Ах ти мишките. Да. Къде? Еба си якото. Афака. Подожди, пуши на цигарята, система няма да се оправи. Няма да се оправи системата. Системата забъгнала. Какво стана? Тук не можеш заради време колегата, защото системата забъгнала. Чакай!
Е, де ходи още? Ще намерим. Сапа е с сапорта, да сапортите с сапам и аз с него. Брат, тия сила си ни е бага, майката няколко игри, брат. Еми, матч, оставяме да, да играя също сега си. Ти срещу Джейса... Бе, чакайте, ти не ма слушаш, бе, брат. Аз ти казвам, че набият лейт гейм, аз нали на ги пръсвам. Ама виж, че намират къде да се уедат. Е, той... Аз съм го убил един път, той... Какво значение има, смисъл, той винаги... Той има телепорт. Ей, Данка, между другото, на клавиатурата ни бачка съто. Ще сменя физиономията. Ще играе един... Взема лута на Алистър, брат, и на пръска. Да, а пък това взимаше моя или пък твоя избягваше. Да. Ох, моля. Не имам и смола. Тренируно с Камил, където не спря да ромба. Никой имахме тогава. Пак смолдър Камил имахме. Те ли, те имаха. Не, то, те имаха смолдър и Камил. Да ли? Дет не спира да ромба. Еми... Аре, три пъти цъхнах флаша да му и бам майката. Ние, бихме ние играли. О, Владимирчо. Бах, ти напълно напръснаха миналата игра. Не бе. Обърнахме на няколко пъти. Ама загубихме душата. Загубихме душата. Те като взеха соло, ай беше GG. Со, то сада Керрито каза на Брама, пази, нали той за ни влезе. Той стои и ще удръш и Драко на дълго време. И накрая Джаравана влезе, лутна Бранда и Бранда са паникюса. И не може да смайта. Да, пък аз не мога да скоча, защото Джейс ако пазиш, там ще ще му уби. Ти и аз лутоп. Да. Джон горе имам последни пък я да бъдам. Може да пък някак. Абе, дайте да играем само тримата, бе. Кендрит срещу Шако, борбата на Юсли с джунглите. Толя, на този скрис сложи ли му 2 часа? На този скрис сложи ли му времето? Ей, сега му ти напия вода. Добре. Ама ви се бокра, бе. Обе са ги. Не, не. Не, ти си шамо, много е грамо. Ай, лепе, ако си може, ай, лепе. Ай. Толи? Толи? Я виж дали имаш заряд за Samsung. Аз ще дам и сега. Танка? Не, не те занимавам ти, бе. Танка, давай! Ще лепка ще? Танка, давай! Ще дам и хуйти. Танка! Сега се провиква! Няма, ама. Дана на мишката може ли, че това сме ушибър на варда, че не може. Е, там. Виж, бе, на умния, това ти... Не, да, бе.
Как ще? Е, кой да стрелям това ребе, брат? Ай, жасло! Айде, готово, давайте! Те шо ти клавиатурата? Не, имам проблем с мръстията и това пречи на ръцкане. Да, са тука. Ми даде. Ми даде. Това бе окъска в другата. Абе, аз цял се изкъсна. Оле, ова! Аз си по-къска да го направим, да еш. Найс, найс. То, женки, женки. Какво си мислиш? Че е дълъг 5 метра, бе? Какво скарва? Трябва с пробака, дали мога. Ма, не дей, не дей. Аз ще уарт на вражеския. Те май са на нашите синьо внимание. Не, шакто си. Майто ти кучи играй с флит. Я съм се качвам на топа. Виж, а не слав? Да. Той този бълък не знае ли, че като няма... Внимай, шакто. Още червено. Можеш да гънкни. И аз внимавам. Ми да, това да внимавам, ма. Това трябва да го зона, дей, че нямам какво направено. Фейзърш. Да, дойди естествено кучета. Не му там е, не е! Не може да бъдат и така. Оооо, къде бъдат на палма? От тя бе. Аз ще го направя на гъст, разбираш ли, ще го зона от всеки милион, ще дой по-шак по гъпката, ма. Може да не би. Оди! Браво на ботлена! Аз ако чакам на ботлена. Ама да шакаш на джунглера ни. А, майката, те е мишетата ви сплескани, шибани. Ти бъбката ма да я слус като. Наше инвейна. Ми да инвейна. Бах майк, ти тял левел ма води кучето. Това смаха джендър ги направи едно-две. Между другото. Аз съм влизал на видео. Стомфиш. Браво, това е дракон за нас. Браво. Те си добре го изиграха като цял. Не съм разочарован.
Бах ти! Ясу фриви му дават братите. Чакай, не е поверил. А чак точно да стои на топа, брат. То трябва го дай на мисля. Трябва да го дай, но той е така, той е фуи. Добре. Чакай. Чакай, ще дойде да прият. Ари бе, брат. Не си вдигай много надеждите. Не си вдигай много надеждите за съотборници. Какво? Не си вдигай много надеждите откъм за съотборници. Не са... кой знае. Е, добре се справят. Ама кой то време? Стой лед този! Ама че ме направихме драконът? Имаха бот правил. Шакто си още е топ сайт някъде. Що си бота, Лео? Това си го зомба, не? Може да направи. Ей, сега кършвам и пътвам. Аз вече не мога убива, бе, ти ваше. Ще я много помага. Има ли варт нещо? Не знам, има сега. Аз ще минал отгоре тогава. Зад барона. Добре, добре. Ба, смешника ме, брат. Такъв фуривен да му дадат. Виж къде съм. Давай, скачам. Малко раничко. Не мога, не го давай. Ми, няма лут. Бомбледи са много го спася. Много го спася и шилда му бомбледи, вятно да, ще го убиеш ако това. Той два пати имам шилд. Добре бе, Шако, добре бе. Къде е Шако, не? Добре, сега дай ме. Ах, ти бълка, бе, брат. Е, барка. Да, брат. Къде ми джунгора, бе? Добре, значи той отива на бота, имат бот прави, обаче няма да направи дракона. Ще се върни. Ще се чеши газа 15 минути и накрая Шакото ще го направи. И сега като чуя аз пред него, той къде? Войд ве взехме ли нещо? Бах ти човека. KDA плеер. Да, брат, аз загубих триплейта. Лео!
Виж го бе, виж го бе, виж го киндрата бе, брат! Трима са бот, тос ни идва! Виж го бе, брат! Абе, латкам ще... Тос киндрата, брат! Ама бе... А, добре, поне напляскав ми асулт. Пря да го вържи вече. А, ти кучето. Джаната на топ съм сега. Да, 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 фейзръш, що не. Оп, където има някакви хора. Добре, добре, добре. Давай, давай. Паям ли ми? Да, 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 да. Е, как, киндрата дойди, ако киндрата дойди, разбира се. Ай, чек! Брат! Ей, ти нищожен, брат! Ама, че си зле! Чего ему писал, брат, дай нас тебя. Ну если на фолк твой мал, ты бишь, не знаешь смысла забить там, как там. Мисал, ко 6 караме, где са цели отбор там. Мисал, 4 са 4 ма, Владимира беше под плоса. Да, ама киндрита не беше на... Беше по-далеч. Ей, защо? Тя се правеше громпа, при положение, че бяха на ръката. Нищо е рано около тях. Дракон, пак ще им дадем фуги дракон, не е тегнал, че, то не. Да, да, ти беше на трапа, пак. И защо аз само аз съм тук? Нещо не съм трапа. Защо само аз съм тук? То както виждаш бяха out of position, но става има, да го вземат, направим друга. Ама аз съм на таймер, те не са на таймер. Е, да, да, зато играеш около тях, да ще се опитам да направим това. Няма успех. Сега бе, брат, сега си флеймил. Какво искаш тя направи кръбовете, обихме това. Oh.
Той е сума е Афа Картинич. А, не. Думаю, той после теж ма ваншот. Убил, брат, ай, тъй като тя му дава 50 шилда, брат. Хео, майка. Никът, майка, като имаме шак, кой са? Чакай, бе, брат! Кой викаш, бе? Успокой се, кой викаш? Кой друг вика? Иди, я викаш ти. Аз падам тук, рейджвам, не викам, то с малко ще викам. Доле. Човек, ние каче ми Шако брат, той ще се уяде и няма прави нищо с Шако брат, разбираш, той ще направи всичко по силите. Ние нямаме саппорта, брат. Тя Джаната МК играта, брат. Ей, сега Владимира, Владимира стои тук, аз му влизам и Джаната от фоговара ми влиза и му слава шуда. И аз веднага излизам, ама файда, ще даш на пресвета. Ще даш на пресвета Торнадо. Ай, би си майка. Не, не. Някога кажа. А, сега, сега ще би. Какво направи? Много ще би. Браво, браво. Ей, голям си. Аре, бе, Камил, имаш шут, ма, мърчо! Аре, бе, аре, влез му, бе! Влез му, бе! Вижте, бе, има лут, брат! Аз съм гостал, шапката на рекауна! И гостал има, гледа, ей, мършо! Внимай, Асулт идвал там. Красак. Кой е Драко? Кой е Драко? Е, как да направя Драко? Еми не знам, може би да бих направил първите Драко и предположение, че бях правил. Със клюк на бота. По принцип, да. Хероот,
Кът биш много, като се пълят. Сега се взе и където са направи. Ще се Кой ще ги имат ласка? Той има, така се е вредат, защото му е тиска. Той има... Голд. То не. И фейзърш. Не. Няко да стане. Няко да смешно. Разбираш джаната, джаната, брат, разбираш ли? Джаната винаги е там. Ей, сега най-накрая Камило е тука влези. Най-накрая е тука влези, като бяха четирима, пък ни би като бяха двама. Ей, тога си направи цялото комбо и го изповръща и умря. И сега пак. Да. Къде е киндрията, бе, бе? Именно! И това е моят въпрос, цяла игра! Видя ли? Е, зато и че говоря. Идва към бота, спира очила на вида и сфарми фарма, остави когато пари. Файтим се на бота. Идва пак на бота, не, брат, ще се спре в храста и ще чака. Какво чакаш, майка си газа? Има шут! Не мога да играя, бе. Това не е джунглърмен, това не може да играе, това не е топлейнър. Виж, топлейн. Играй лов. Лов, фьора. Тя тук супер много му спит му дава на вас. Поне вора точно умре. Побяга бе, скача бе, брат. Да бе, брат, да. Животното и тъй, бе. Джаната! Дори да го беше сигнала, видя ли? Дори да го беше сигнала, джаната. Безполезен джунгър или къща началата на града. Не знам колко е безполезен шахто, обаче взе си кюбжи. Как само ли? Как само два пъти ще окна, бе? Тяка мило стои и гледа варуса, бе, бе. Ама тя те ги гледаш и по-рано, бе. И после най-накрая един път, в който я видях да скочи, беше тука. Как ще имаш ли? Полезен джунгър. За смолдъра, той поне е добър. Да видим който стане.
Кой ти е, че? Кой ти е? Или от игра? Много геймджанта как храни кинета. Аз саппорт съм с молдъра да видим какво ще стане. Бягай, бягай, ще кидва за ти. Не знам. Аз съм на игра чушка. Пази смолера. Чакай, че ми пада пи. Чакай, чакай. А брат, там ти чакай. Давай, той ги пласкаеш, какво ги пае. Не, а то джанта на ски. Той е first time джунглър, брат. Безплатен е. Нека глухът, брат. Те ще дойдат при нас, ще ги убим. Всичките са на бота. Безплатен е. Много какво си говорим. Не, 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 брат. Той е бута. Това да съм бавна, да. Просто смешно. На всичко горе на успега, до целя. Нищо да е, но ще ги убим, ще ги ланш отнеш. Оги! Оги! Девчера са пушен дега. Зависи, туй, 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 туй. Виж кой лево са. Брат! Владимира, знаеш какъв е бил миналия сезон? Какъв? Еба си бота! А? Какъв? А? Знаеш ли? Кажи, кажи, няма ли чуваш? 25. Да ти кажа ли? Челенджер. Челенджер ли? Голям брат си. Да, е. Е, бах, че яко ти ме сит он ми. А, да, толкова съм. Да, ама аз го убих, е. И го оставих после, чудо, че мога на друго, чудо, че мога на бота и... Знаеш, нищо ще направих разбира. Ма той шакото беше фейкър, бе, ти от лист. Той точно в перфектния момент идва. Не, ще е first time джунгл репортер, готова киндерен, брат. Ти от ли си? Да беше умен джунглър, да знае къде да ганг никога направи. Да. Не, съм с рамка ти играе. Какво са на шамарен, джек? Какво са на шамарен? Джунгл дифа е бил много тежък. Кой е ти, кой се баяш? Вари, взима, кива, тръгва си. Буквално учеме на бота, правим бота, брат. Убиваме ги. И той, и той, и той си тръгва. Не прави дракона. Еми, никъдърник. How I say you, Jungle Jeff.
Брат, ти ако видях какво правя този Асур на топлена, ще да ти стане лошо. Да, ама нищо, нали има джунгър да го пазим. Ма то просто трябва малко да погледне джунгъра да види да играе за мид топ. Бот лена трябва скилва, брат. Не играеш за никой. Аз чу да правя на бота. Ми... Ма то на мен Камила ми ганг на топа, не, то, не Kindred. Kindred един път не ганг на топа, брат. Много точно. Аз буквално го зонах от първите два лейва, той не можеше да се доближи, бе, брат. Ти знаеш ли какво означава? Че ще го дайвна на третия лейв. Защото той е левел 1, аз съм 2, 3. И знаеш кой е бюза? Кой играе? Е, май то се лома бюза, Джакс. Не, значи е мей на Нивия топ-лей. Соло долу. Няма соло. Той няма соло, той само 5 си. По принцип абюзваш, абюзва, амон, той на флекс е влязал мас. Той абюзва Анивия топ и Джакс по принцип. Анивия топ да се чу добре. Значи това трябва да знаеш е Крис. Трябва да си играл с ним. Той има няколко акаунта. Може, може. Ама малко вероятно. Ама той не бъде мейн акаунта. Мейн акаунта му е Анивия топ. Да, ужас. Анивия топ. Ще да очи много релаксираш, стоиш си и фармиш си. Просто никой не знае как се играе срещу него. Викал, голям фил, никой не мога мъби с нея. Брат, виж новия герой, бе. Нов герой ли, бе? Пак ли, бе? Да. Нов герой и ще има трети брат на Ясу и Йон. Трети брат, каква е с тяхната майка, бе? Само искам да прочетеш какво му прави Кюто. Как се пише тос? Как се признава си? Yes. Easy. Почти му магийката, какво прави? Ти ще нещо не си на Йоне, брат. Stop with his дикатана. Дикатана. Дик катана! Дай катана. Дик катана. The third cast instead teleport. Teleport схема the cursor's position. Within! Какво? Какво? Knocked enemies! Oh, shit! Какво? Disability strength on auto attack and skills. А, не. Виж по другите магии ги варят. Dodging any attacks. Until he exits. Туи няма как да е legit, нали? Туи е някой от League of Legends е тронал. League of Legends. Виж му лута, брат. Чай да... Ей, не банах. Не, сега трябва да ми реагирате. Is channels briefly and unleashes his power. Either killing... Either... Какво? Killing our enemies and neutral on the map or dying... Какво? Жи, брат, кога ти кажа? Все много добро. Ти ще е новият герой. Аф, не мога. So, това е джок. Не, не е джок. И аз знам, че за третия брат. Ма не, няма войк. Виж ми цял отбора. Аз следващо за сега е зле. Ти ли ще ходиш срещу Ясу? Не, ходи ти. То не беше нито Ясуто, нито Владимира. Той беше Джаната и Шакото. Ма той Ясуто му стои афака под кулата, брат, да изпусне 50 милионки и по-да чака ганг. Е, така е стана. Не, ако искаш, аз ще чуя срещу, няма проблем. Чай, няма кош пикнат. Се баш, че като... Но и шако наистина беше фейка да бива. Нямаш заебани, бъде? Няма. Няма.
Чай, някъде изглежда под си си, а не. Ти ли че? Да, не съм фотограф. А сега някъде не става порнокер. Ти ми е новата цяло живота. Може, може. Представяш, отваряш се, начудиш една и ма гледаш мене. Бас яко се. Ей, този го познавам и... Също ще бъде лоуки, много интересно. Аз го играх, това е бас Абай. О, той чуй, то стъква наде. Мал фай. Мал фай, тя са Алистър. Ти им Алистър и ти. И аз са ботлинг. Кой е бе гърмит, мал фай. Ще бъде трудно. Ми сме в поладе. Да, да, дължим. Ти или аз? Да дължиш че? Не, бе. Не, бе, Зайра! Дължим, бе? Ти, ти земли имаш, бе, брат? Да. Добре. О, не бе, бе, няма да играе това нещо. Не, бе. Няма, ние имаме пайк. Топ пайк се ще той комп, беше сигурна загуба. Не знам, брат. Сам ти къде не експекте плод. Арстъния, бе! То ти доджвал ли си от този акаунт днеска? Я да верим, я писам. Браво. Бам, половин час. Кой в... Кой да ходим? Аз... И аз от двата доджвах тич. Рекламаш, той има! Ко предлагаш да ходим в ЛС-та? Не знам. Може в ЛС-та, може да отидеш в ЛН-то. Е, то дори в ЛН-то няма. Е, не бе, ти с тези, аз ще уча в 30, да. Добре, е, бъде. Тип! Да ти ба на майкец, путката да ти ба. Кой тук е? Не, маде, питай. Ти видя ли как ми взе фързлога? Хе, ели бе? Ма, да вляза ли в дуедите Diamond 3? Стъмвам я? Да, бе. И на последната бейзика, да. Той стъна, колко ми е стъна? 2 секунди или колко ми е стъна? Ако сте се темвали в твоите очини. И гледам Зарата, до мен е как атаката. Да не е вали. Ама тя е вижда, че е стъната. Приближава се, пускай с бейзика, така да изтръгва. Тя не може да си оцели, ето, гей. Гей, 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 гей. Ай, пусим. Така. Продължаваме напред. Да. Аз се рекламах и се върнах с контрол, тя не си го взела. Добре, вратаря пак. Пари на вятъра. Но аз си имам репорт фидбак. О, тук всичко ми разбъркано. Нещастници. Всичко ме разбъркано. Чат скил, минимап скил. Чай се пусна едно от кос. Само да оправя настройките. Едно тренинг.
имаше изборен доста и не мога да карам. Бум! Добре, добре. Бля, що си в чамп се лепта? Аз се пуснах, брат. Ти не каза нищо. Да фък? Не бе, разбутани се... Аз ти казвам, че влизам в другия акаунт. Разбутани са ми настройките. Влизам в тренировъчната класа. Да си го... Ааа, what the fuck? Викам, богат, какво ти става нормален? Не брат, не съм нормален. Ти отново съм човек. Загубих си ума по тази игра. Брат, I lost my mind. Коме? Няма проблеми. Го върниш. Айде, сега чай да оправим звук. Мув камера. Ебо, смут камера. Така, атак курсор, таргет чемпион. Тъдо, пресайт, интерфейс, курсор, шоп скил. Факинг шоп скил, човек. Факинг шоп скил, те курсор. Така, така. Summoner name, чемпион. Шоу, о май гад. Че грозно, хелбор анимейшнс, фак ю. Брато, стъмвай ги, брато! А, и ход кювете, разбира се. Мале, тая картинка на Риван е супер яка е. Ей, седам, дай ми минута две. Аре, бе, човек, какво правиш, бе? Ма то ни не мога така. Да, ей, минаше във фейл уеста. Е, май. Кой ще кажа, муфти, ще сигара ли? Добре,
Да, е втора доза нерви. Е, то тук даже не са нерви аз. Ама какво става аз? Тук си оправих настройките, сега пак са, са ги изпуснал. Да. Бачи повечето. Август е септември в твоите очи. Човек на два написах. Вземам чай. Днеска почувам. Дай, спим по една бира. Не ми отговорят. Как ще почуваш днеска? Да, дошъл съм само да играем. Наистина ли? Бах ти яко. Аз зато си да съм толкова сново, защото съм дал тук от себе си да играем, да дигаме и натрулят. Тоест ни играе лони. Е, да. Наслаждай се на живота, когато не се досе. Пусни съм мит. Да. Брат, живи и здрави сме, може да цъкаме. Трябва да гледаш по-хубаво на нещата. Ето и го има. По-позитивно.
имаме привилегията да цъкаме на компютъра да ни е хубаво. Да. Аз съм 3-1. Аз бях 3-1. Mm-hmm. Ганкват. Оу, имам зерито, стъмваме в храста. Нунто идва от е тук с топката. Зайрата е тук с всичко фул. Нунто се забива в фулото. Зайрата флашва в фулото. Е, лутве, е. Мултве. През това време зерито ма насира от той. Да, лулото оцелява. И ги насира другите двама. Който е? Как ти е? И ти си стънала керито. Да. И нуното е чаржено топка и се събива в сапорта. Да. А не в... Не в керито. Тя сега направи песни. Буквално, пак. Прави всичко възможно да е хванат. Пак я стъмвам. На 20% кръв е. И ми се чейсва да убият кендите на 10% кръв. И убивам мене. И вижда, че на малко и тръгват към нея, ама тя ги изнасилва. Това съм димджа. Трябва град, прави тебе. А кажето как е да се справи с това? Брат! Брат. Брат. Да, че ми дадеш, ти са доста позиционисто. Дори да те такова, ти им се забавляваш, като падат. Така? Ти им се забавляваш като падат. В смисъл, виждаш гоня фейлове и ти му... Си знаеш кой, знаеш такъв, че си фейлове от него, му се смееш просто и не се ядосваш. Ма на кой? Е, като падне някакви фейлни. От нашите, примерно. А, да. Примерно Джана така го храни, то с киндрите не беше смешно. Ей, сега не се забавлявам да падам, ама... Просто гледам. Ма булефара. Кенен чуа. Нот гуч. Виждаш, той кен ги бе както си иска по таура ни, бе. Докато аз събия с тези двамата, бе, брат. Дай също така и наши хора, със тръна вина. Оправим се. Добре. Ако искаш. Да, е добре. Значи, той има пляска. Със рибена биеш ли го? Брат, той е най-големия кънтър на Рилон. Тъфъто... Двама рейнджа, бе. Е, той е Кенин Митман. Да, аз хора срещу попи. Аз я пляскам. Тя поп може да е джунгъл. Бери се за него, ама пере се и за мене. Йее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 eee
Да. Да, той е Кенен мид. Поп и топ. Талия в джунгъл. Поп и джунгъл, по-другому. Ще го видим. Брат, му това е готова лилия. Какво ми фрейми да е бъдно? Аз съм ги мъднал от сега, моля се. Аз даже мисля си спъл чат. Брат, знаеш колко много хора казват да си спъл чата, че е много по-добре? Ма тия, от топ рива интет глиар, имам сърсините 6-ти нелпи мастър и сега дигни челенджер, ми вика брат, пирай с чата, не се занимай. Да, аз го на премейт онлев. Да.
И тук от тези високите дивизии съм го чувал, че наистина е ефект. Ма да, поп и джунгла. Е, я поне не съм мъгвам, бульмафар. Мале, аз имам 30% win rate тук, брат. Да, не. Понеже играеш така кракната и ти имаш леко насичен. Ти направо качваш. Насичен, знаеш какво е било? Насоченето е било от... Ей, ти сеттингс ми е било на Windows, а не на full screen. И затова е насичал. Е, казаха, че ги вземат. Трябва да е на full screen и я че насича. Ти от се го знам. По дефолт трябва да е на full screen. Да, ама аз го променям, защото да аутабвам. Тука, тука, тука. Инвейд. Трябва да флашни по изцената. Прям това. Ще флаши. Нямам голос. Ма си сега имам карти. Ай, рекламе. Къде има варти? Мале, ние ги направихме луди. Но е окей. Два флаши. И то с кони пингва лилията. Сега ще втори рунт, ама аз ще закъсня за линията. Няма машина, тя бе такива неща не табък. О, мара, мара. А, нямаш ли аз да ходя на топа срещу Кейна? Не бе, аз съм срещу Тос. А, да бе. Оле, веро. Е, нищо. Поиграй малко ти. Да, е тама на мида няма изпуснеш толкова. Даже нищо няма изпуснеш. Ама, аз все пак ще предпочвам срещу Кейна. Добре, е, сега почвам мисла. Прошвам тази лейп и идвам на мен. Ма, аз не мога кръшна, нямам демидж. Давай, сега ще имам възможно. Попито тука, брат! Еее, мърша, шах да я убията си сега. Па попито дойде. Много ташак те, брат, аз много се изнигам. Да, бе, брат, ама не убивам. Ей, да е, брат. Като ги спасяват тези джунглович. Чъс, не върви е така, направо, след кошки минава е така през стената, а по стената. Добре, направо върви на топа, аз кръшвам тук. Добре. Добре. Тя няма да... Това е много ми се талят. Успях да кръшна, което е плюс. Брат, трябва да аут тапна, че да ми се оправи FPS. Еба, майка. Това е към мене или лято, ако може да бъде?
Glej smolder je potrebno. Fucker, fucker. Защото не го усещам да е нокнат. Буквално е като преди. Те просто видяха, че го нъркнаха и спряха да го играят. Зато имам падна плейрейта. Падал му е банрейта. Да, ама той плейрейта, той вече има 49% уинрейта. В UGG, ако го погледнеш, има 49% уинрейта. Да утна, обаче ще умрим двама. По принцип, нашия сервер в лигата е ЕОНЕ. Иста, ист. Ама, щом има по-малко ме меза в Уеста, значи в Уеста ще играем. Аз имам и двата 33-те вече. Аз не говорим за Last Epo. Пускай, пускай. Добре, пъхто мина през топа. Не направи това. Браво, браво, браво. Брат, аз съм фейкър, брат, ти отлиш. Фейкър, защото у нас игра. Да. Да, ти ли да помога на джаната? Не, тя се прави, той. Мене, че е много токсик. Еле. Да. Ето тук може да направим кейна. Брат, не знам дали видял, обаче направих кардиака и през същото време дожнах всичко на боб. Но яко. Ма тук като имаш гост, то е бак ти чит кода, бе. Пускаш гост, а никой не може да бути. Малко да те направя. Еми, какво накрая, разбира се нещо? Как се чуя с едно момче, че ми звъна? Сима с къде. То някой ти звънна? Да. Браво, Яско. Най-накрая някой да ми звъне. Ама... А-а-а. Ама не е за побира. Е-е-е. Че? То ти от деки знаеш, от залата? Да, и от преди де сме били приятели. Мога да направим това кени, нас има мулт. Ням, аз обаче той път към мене те ще. Кършни да я проме. Той има ли флаш? Няма, нали той е флаш? Ба, не мога ти кажа. Флаша ли? Не забелязах.
Значи просто на лута. Можем ли? Аз качвам. Какво е гаден тоз гивай, брат? Че, ще го добържам? Който го няма там? Дай, който е. Брат, занеса колко и ташак, че просто някакъв стоиш си някакъв толкова си къде. Е, че трябва да го очакваш, той е 5-5. Да, ма не мога очакваш винаги, то пъта свой къде никога да не кръшваш, никога да не фармиш, никога да не си защукват. Ама спокойно, как го правят, като знаят, че винаги си играят? Брат, на аташак. Ти евентуално трябва да се поставиш в лоша позиция. Що? Стая. О-о-о-о-о-о. Къртрак. Убираш. Да, си имам че това. Всичко е до скил, бе, брат. Ти какво каза? Нуб чамп ли казал, ей? Как ще кажеш нуб чамп? Ти беше пюр скил. Аз съм взех първ глот. Аз съм взявам плейто на този пропуса. Тя няма да си. О! Що е баше? Бах ти бънах тука, аз си упре героя, момче. Я бега, така съм профи, бе. А, про. Е, той вече е нуб чамп, е, той вече беше късмет. Бум! Уу! Втора! Помощ! Get help. Get help. Е, сега свършваме тизоната гледната с спектейтъл. Брат, аз трябва да си избера герой, трябва да стаковам билд. Те им направиха гейнгбенк на тази. Мобавки, мобавки, вземаш? Хади. Да, да, мога там, хади. Аз преди от тях мапа е? Не мога ти ми е баха мамата цяло. Апа, какво са бе? Майка ти. Атака. Идвам, попи, попи. Какво направи тъс че? Ама къде очи ти бе? Пиш мога да разсъзима долу. Да. Ма то не е честно, ние ги стомпваме в Diamond 2, Diamond 3, брат, от какво чакаш бе? Дръпни се, много си изгледал. Ето ние ги бим цял ден. Абе, ама... Мобие ги гърде само бим опонентите си. Дека нас ще играя за тях. Идвам тук на мидея имам лут. Ще дайвам или? Преди дракона. Виж къде са на лута. Да влизам ли? Да влизам ли? Дай! Ми... не знам как тук пътнеш. Окей, една от тук мога плашне, внимайте.
Не бе. Опа. Хайде поп. Дай поп. Дай поп. Дай поп. Ай, стига, бе, брат. Брат, гол съм за поп-то. Прико? Има босна. Право не е честно. Ма ти знаеш някаква босна? Много тъп той поп. Аз съм и тука с тебе и тя има босна на вълците, брат. Аз съм и тука. При нея и тя има блъса на... къде бях? Близо почил дракона. Гони го та, поне да му, да му бъгне мулта. Аз го присрещам те, че той няма да избера. Няма хубава. Той няма да казвам. Е, ари бе брат, ари бе брат, нали те ударих? Като ударя, ти трябва да паднеш от тази стена. Поне му бъгнах мулта. Да. А? Адила. Адила, чика. Да. Това е калено лесно, брат. Да, МРА 4, разбирам. Еми, държахме много пъти. Много си ти отнат. Не, не, 30 минути трябва да чакаме за игра. О, мо. Те са минали, сигурно. Да, да, скажа, влезем в. Давай, да, влезем. То тук не е интересно, ние ги пръскаме. Браво на джаната, хареса ми. Шиарно. Как го взето ски на този акаунт? Тук, тук съм ютвам, тук не говоря. Те ли? Да, за те. Тук не си токсик. Че голема чак? Бе, аз съм се изцепил. Ма не е много рипт. Или то от светлината? Ей, нуп! Дани ти нуп ли си? 8 кг, как очакваш да съм? Дани ти нуп ли си? Ти си нуп. Ей, нуп. Направо съм си катеринц. Чай, толка, пускаш ли играта? Да дойда да гледам. Аз трябва с такова билд бе, брат. Абе, остей билд бе, брат. Просто на блайнд влизай. Само, само там... Аз не играя на блайнд, разбираш ли? Само механиките научи и просто влизай си и се скалъпиниш. Оф, брат. Ей, сега бях в този акаунт, играхме цял ден и сега... We were unable to retrieve your settings from the server. They've been reset. Брат, какво се случва с тази умрялата кирлива игра? Не, аз не съм Judgment. Аз съм Healing Hands Paladin. Healing Hands, Javelin. Ама Javelin нямам. Портал кое беше? Кое? Портал имаш ли по аз? Аз нямам портал. Единствено ми даше...
чарджа, дете имам. С шилда. Сега какво правим? Чай пак гледам в... Ти за магиосника дори беше гледал, но аз не ем ги. То трябва да са минали 30 минути. Lightning Spark, нова... Брат, Runemaster. Защо пак ми губи настройките, бе, лад? What the fuck, бе, брат? Runic Invocation. Ето и е, Frozen, дето го превръща в Elemental. Да, аз мога пускам тъй, че... А, шабе, лана. Как е то сника? Да, улутвам на Р, разбира се. А, да питам нещо? То се казва, че го направи заради ММР-ата, нали? Фанах ли та? Не, не ти разбирам въпрос. ММР-а? Играеш то се казва заради ММР-а, понеже на твоя ти е разваление ММР-а. Не мога да се изкатириш толкова след. Не, то другия ми акаунт сигурно има по-висок ММР, защото е бивш Diamond, то си е бивш партнер. То с акаунт да, просто... Да, ма то си мета с Diamond, а не? Е, защото от него играх повече. Не, те ще кайф се. Аз ги там ти ще чомеш. Абе, иначе да, хубаво е да си ресетниш ММР-а. Хубаво е да си направиш нов акаунт. Те, че ако ти го мислиш, и не те бърка за скиновете, направи си нов акаунт и другия не го губиш. Бахли на уба. Ти си бълна дрес кода. Бах, всичко наново трябва да правя, бе, брат. Ти си прегнигаш. Ама... Е, бави по като майна. Остей само настройките, нали, хоткиловете. Ама и той визуал, дето е. Е, да, то визуал ми е най-досадно. Тие хотки са ми същи. А. Стане време да варя фризор, да ни. Какъв фризор, бе, човек? Какъв фризор ти си? Оф, майко. Фейд, бе, брат. Бе, добре си, бе. На бебер съм, ама колко е часа? 5.30, 5.40. Ей, аз пасам чист 20 минути. А, имаш още време за една игра. Още си нарам. Що са толкова слаби всички, бе? Отбора ще ми е са пак и... Не, Ники, слаби са от твой отбор. От твой отбор ще слаби ти. Items, player movement, abilities, control, space. Не control, R. Това ще го има. Тора? Ако се отвориш още един път достатък, идва ми ти е запушо. Много, много страшно говорите, момчета, не съхраните ти. Обичайте се. Ще го ебал по мяна. Еми ява речи в стаичката, да си я разберете. Той кучето знаеш, че преживееш под вкъщи. Еба си якото. А, ако има яко. Еми вижда, че със сутринта пиече на кафе, учете за работа. Нямам с друга работа, ще го гледам него. Сега гледа билдове! Пускай само право. Какво дойди? Той не мога играе сам, бе. Хареса си някой архитект. Ти харесваш, нали, някой здрав с чук и щит или с чук за две ръце, давай него. Аз харесвам пичага с щит и меч или пък с, нали, меч за две ръце и туе. Чуй ще го правиш. А, ти си асасин, защото пееш, ти пееш тая песен, защото гледа оно и. Соло левелинг. Не бе, не оти бе. Аз с всяка градица съм играл така, аз съм играл Асасин Гира. Аз тук съм и любими Асасин. Брат, влезов в настройки да се запаметиш чуденица с меня. То не може да ги запаметиш, то винаги... Което? Може, може. Влезов в настройки, Riot Games, League of Legends, Config. И там Persistent Settings го правиш на Read Only. Къде е Riot? Къде бе? Влезе в Riot Games папка. Riot Games папка? Да. Не знам къде е, ама то, то няма да запълни при мен. Ей. Компа забравя. Да, да, компа забравя къде, къде е куча. Не бъде тъжка. Много тъпче. Тъпичко. Дождаха! Дождаха, коце!
Дожнаха. Чихте му ти си, така ти сбора. Я цепни и ми пикни кот дой на сърце. Добре, е рандъм. Нали каза кот ми на сърце? Не, но ти няма го играе тук. И ти по-мога го играе. Трябва ми е едно скучен начин. Хем? Не, аз знаеш, че и той ми е на сърце, този герой, ма. Къде е скучен? Ни всяко? 5-10 минути за игра. Да, бъгат, че и повече, и бахмата. А, чуят тя. Маняцикът са мастър 5 си не опи. То си има 3 човека да играят. Те сигурно 50 човека играят, но той не умрят. Хамър трол. Ама Хамърдин. Чакай, чакай. Чакай. Мале, кой като ти бе? Чай го от това. Аз ще го дам. Ти виж какво пиш? First time jungle ever. Копе ли такова? Аз по един май на тухен, че го играш. Е, ти ми се изплюна в гулата отгоре. То с любов не дете. First time jungle ever. Има такъв бил. А, с майт, да, с майт може. Но, много е готино. Само хрулиш жинчук и светкавица навсякъде. И т.е. Шако срещу е бахти силния отбор. Еми, към кочка. Аз странно мер... Ним се играе срещу сина. Той го е пикнал за риски, не, а? Не, Twitter, наверно, без полезно създание. А, те имат... Те имат пак нереален отбор, бе, брат. Еми, да. Добре да сме играл. Mentally prepared. Ще супер скелинг имат. Smolder, Senna, Aurelion и Kael. Брат. Добре, бойте, какво правите, какво правите бе да ви баб путката? Мале, да, раз е на смешен. Е, да, играем. То няма кода, бе.
I dodge. See you. Okay. Що може дожа? Дожа е, дожа е. Ама не ми трябва. Дожи от тебе, ти ще скъсат. Ема, аз ще цъкаме да им коста. Е, да, минимум бока да не епна майка с... Брат, чаках ми 5 минути да не се падне аутфил на джунгл. Не, да пускаме, пускай. Той поне сега няма да го има. Ако е дължен от той, ако е дължен от друг. Е, той е дължен сега. Но съжалявам. Умря ли бе, че бомба от начало просто? То снима с проем топката, реално пусто. Бати! Играчите съжалявам. Къде са ми играчите, ела? Другите от пехи, аз ми ми. Залата. Ач, никога дивизия не дигнах минус. Аз бях готов да катирам, ето на... Е, ние се опитахме това. Тот ми е казано, че ще дигнем. Тото ако дигнем и те, ние сме мастър за един ден. Толкова струн ли трябва да бъде? Като нас спира толкова много. Както е, правим като можем. Да. Като можем се това. Аха, ето го, ето го. Ей, то се. Толка, и сега ще го прашам. Напиши го. Той има сайда, брат. Има и лентичка, с която вдигаш от първи до 100 лева и плъзгаш лентичката и той ти покажа коя точка кога я слага и коя точка я маха и я слага някъде друга. Ай, напиши Overpowered Void Knight Giga Hammers Dot Build. Giga Hammers Dot Build. Giga Hammers Dot Build. Giga Hammers. Gigahammers dot build и търси, да, enter и търси един с N. Оп, я, е този долу. Първия май, първия. Да, е този. Technology, нали? Кликни го и долу в description-а. В description-а има, да, tools. Давай на skills и на passives. Е, аз как да те гледам, бе? Напрей едно клип, че ми го прати, бе. Аз много обичам да гледам. Да те видя как фейлваш. Пусти са. ССФ, нали? Solo Self-Found. Защото първият ти акаунт ще бъде Solo Self-Found. И се снимай да те гледам. Като аз Монголд, който слага... Красивен компонент си в това, сташа си. Не знам защо го е направил, обаче много забавно беше. Ай, мърде. Много дигнахме, брат. Никой не играе. Игри го на летадача. Опа. Обади се и излезе. Ама кой излезе, кой се появи, кой ще дойде, кой знае. Абе, дай си ми
Кова 15 полшанки ли имам? 16 полшанки? Чакай, аз нямам 16? Какво? Защо имам 16 полшанки? Омага, брат! Виж какъв белт съм имал аз, бе! Капа на полшанките е 3. Можеш плюс 4. Аз имам някакъв легендарен белт с Legendary Potential, който ми дава 4 полшанки. Плюс 12, какво? Аз ще гай, брат. Що продължавам да взимам полшанки? Защо ми е позволено? Омага. Защо? Какво? Increase dodge rating, more dodge rating for 4 seconds when you use a potion, 8 dexterity. Increase minimum physical damage, increased physical damage. What? Добре, бе. Кой е банал сел? Еко, да. Ехо. Тоест, хвърляш един чук, имаш 35% на бе. 10 е само, да го избереш, обаче после имаш ноутсе, които левел лъпваш, то става 10, 20, 25, 35, имаш бая шанс. Нига! Това е много скучен, а? Това изглежда много скучен. Да, е, ама той е такъв е, той е просто здрав и съм пред като... Кому е за баунса на тебе? Нещо идва в него и той се отблъсква и умира от него. А, кому е за баунса на тебе? Е, готино е. Да. Как е да се разхождаш просто? Да, виж, виж. Блок. Хвах ти акта. И само ти правиш така. Хачи. Не, тук е Вега. Вейн, Зелен, ти си направил миньон. Как знаеш? Чко знам аз. Кучка, как ме стреля? Ей, що скочи напред, скочи назад, оцелей. Защото исках да го убия. Ами ти ми дали аз го утах към той и той ме блъсна назад през този време. То стана... Да. На газаки. Ма нали ги шамаря? Е, играй ли талец? А кой играй ли талец? Те е по-забавно. Да виж кой яко. Не мога им скачам на гойти. Можеш. Я видим сега мит и топ какви красавци ще бъдат. Убавци. Опа, един я са... Да я бъде бил ти говно, да я бъде. Оф! Ужас. Ми ти можеш срещу Грага да затиш, аз съм срещу Йон. Добре. Парам го. Ай. Чай седа. Ай. Честно, тя е. Аз той е разбит.
любимото ми. Чата ми на майната си. Да, как си копер? Си настройките пак трябва да сам правиш. Да. Ето за енти път. Е, сешка и си ги просто. Е, ще имаш само. То, дали да си ги... Чай, аз защо ужилх на миля, бе? Ти защо трябва към топа? Защо? Не знам, защото не знам кой къде. Ти идва с телепорти, не да я знам. Сетва ми и сменяме. Идвам на мина. Идвам на мина. Трябва ти иска. Каза. Е, имам тук с пети пъти. Та е, той ще пушка. Нищо, ама баквай, сега ще паниш перфектно лейва. Виж, той пъшва към тебе. Да. Майко. Идеално. Флашна. Да. Какво? Той флашна. Да, бе, флашна. Той, зато и хубаво направиш, чакай да си пуснеш кейджа. Не, той е там пръсната. Значи то си използва телепорта да отидеш, бе. Той лейвът е толкова пръсна, към официал лейв, можеш с него да ходиш. Това нищо е, поне няма мана, няма да уби. Но не изчаква битва. Що той вече трябва да
Ще пускат нова тъфата. Ако прави пак като бълга, бе. Той даже не знае. Но аз всичко му добил, аз съм като тейкър с това. Ау, как да го кенсел? Ау, лепил. Че, то си ще е трябва. Браво е. Човекът играе на нивия топ. Явам виж, аз играя Вейгар топ. Абе, Вейгар топ, по е видимо. Това е много абюзинг. Как да се бие всеки матча. Но просто това ниве не е керри герой. Той е по-то е контролни. Ей, се сменю, е. Може би са, да. Те са слабнаха мишки. Това е луто голям, това контрол ми е, че е много добре, ама... Не е зло, много луто не е добре. Трябва там нещо. Представиш си Йон да пада от ТФ. Ай, бати бълък. Много го оплаша. Ми това аз му добивам всичко. Ела си вземи Йона, ела си вземи самурайчето. Ти ми се играеш с него. А то с мога направи, когато си иска това. Гледа, това е много макон. Ела тук и тук. Кънцем, да. Да, аз съм на топ. Бота не има в квест от Б. Гага са камели идва. Къде отиде? Пак са сапнаха, брат, се тия жени. Ти бе.
върнеш. Се, снимай, всички са на доба. Е, нищо трябва са ти. Ехе, дай пак елате всички тук, виба майка. Е голяма, но не искам да еба някакъв дъртак. Да дойди и она, младо. Да дойди и брат. Стига. Не мога. Не ми говори повече. Какво ще да си? Брат на... Майка им пак. Майка им пак, курва. Братим, трети брат. Въпреки, че до сега не са карни. Ама е... Това е един, да, що е едно нещо. Той пак ми напрести, я ли? Той спи. Та къде е шакото? Кой мен е сигурно? Не, той сега беше на мога. Я съм на малко. Искам на хена. Аз съм мулт. Да идвам на топа? Да, оп. Добре, слушам. О, ще ме слушаш? Да науча. Добре. Какво е тебе? Он е дъп на един толсва, брат. На сега не бълъчите. Как това плашни, не е много.
Абе, той ще ги съживи. Ще е на скълба. Ще им дава мутбит. Колко е нашия, пък няма дръпки кука. Па, майката е нечестната посетява, бе. Какъв е бахти бълъка, бе, брат. Где да стоиш там, като говориш по телефона, да? Добре, аз стоих на уроци. Днеска не си ли на уроци? Нали е петък? А, ти отвора. Добре, хубаво. Брат, аз не съм умирал един път да сега. Ти пак само един път тези, пак. Аз малко... Само е то с маганка. Той е най-як. Не трябва скил. Нико не е скил, а не е животно. Или със стръндата в... Ето много зависи от това, от техния отбор хатал. То ни зависи ги на гайдане. Ма тук ще генгбенгна, занимай да. Аз идвам. Не пиква с Лилиан, бе, брат. Защо винаги играем също с Лилиан? Е, той ще жита угли, какво направи за малко да умри. С на 200 кръв. Ако бях, не да. Не, на аутоатака, иначе това бъде. Ако бях путка и бях от него, да. Ще да умра. Е, принцип, да. Ще е за таланшот. Масно ще си раздавам малко атаката с него. Брат. То сега им покажа, че сме на барона. Е, сега Йона на телепорт, не? Значи я бе надолу. Да налутни през фоговара и гледай какво става. Чай, сложа вижен. Хареса ли, че пуси? Браво, бе. Браво, Вито, играй.
Този зелен не мога да го фана както и там. Ма не, той му ма стън ни поеса телепортирал. Оле, слагаш че 200 кила? Да. Е, не бе, брат. Айди, бе. Айди... Чак ти да към вас, ама. It's too late for... She got fuck in the butthole. Бутони се дава само гледа не умреш чак или от Гарас, или от Йон, или от Пизиседо и от Мотробил. Или върши горе на бачи животното. Оп, бежи, бежи, бежи. Вау, джиджи. Да. Това наистина. Или добър джанго или до места. Върхаме! То пак в парти го пише. Аз съм ти спрял чат. Аз бъде. Знаеш как харесвам и те без чат. Мога да се фокусираш. Не сме доста разконцентрирали това нещо. Чат. Те вече нямат шанс. То ни всички ланшотваме. Ева тук в храста двамата. Ева тук даде поди. Забейна. Стой, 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 стой. Бак, не честно игра. Браво, браво. Много изи, а? Той беше доста изи игра. Мамка му. Еми, като имаш добър джунглър, се случват нещата. Виж, ни играем, брат. Браво, да, между другото. Аз го хонорнах, добър игра. Ма наистина, като то ние си играем, брат, както каза. То джунглър е, да, така.